Така, здравейте. Ето как е телефона в момента, е в Restore Mode. Включил съм тайния Umbrella. Сега включвам тук сървъра, за да не правя бъгове, след което ето, вижте, включвам iTunes като администратор. Така, тук е съобщенията. iTunes разпознава телефона. Окей, но сега трябва да е в DFU мод. DFU или там както е. Ето. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пускам. Задържам. Чакам да се свържи. Ето телефона е в DFU мод. Пак се го разпознава. Така, нали, окей. Restore обаче не. Ето. В тайния Umbrella се изписва, че е в DFU мод. След което Shift. Така, Shift, клик, нали, за да се избера софтуера. Ето го, къде е 703. Това съм го копирал от папката на iTunes. Сложих си го, нали, при другите. Натискам отвори, след това Restore и чакане. Поне сега става малко по-бързо. Ето и тайния Umbrella. Какво ще изпише? Все още екстрактор. Ето Preparing, телефонното Restore. И ето с 703 ме Invalid X еди клоси. Странно защо? Другото, което е компютър, Windows, System 32, къде е? Така, Drivers, Host, Notepad. Сега автоматично ми се е махнал забраната на сървъра. Не знам защо. Ето сега го правите. И го записвам. Но така или иначе пак ще покажа същата грешка, когато натисна софтуера от iTunes 703.